Предаването се реализира със съдействието на Евротек, единствен авторизиран вносител на Шкода за България. В края на месец април и точно преди майските празници се проведе рали спринт Варна. Това е първото сериозно състезание в рали дисциплините през този сезон. Първоначално надпреварата във Варна беше обявена като първи от трите официални кръга от рали спринт шампионата. Провелото се през февруари, рали спринт Самоков беше открито състезание. По-късно обаче, поради огромното забавяне на рали шампионата, се взе решение, че състезанието във Варна ще важи и за националния рали шампионат. Но участниците в него ще вземат само половината точки. През тази година в начина на провеждане на състезанието във Варна имаше много промени. Първата и най-важна промяна беше, че добре познатата рали отсечка Аладжа Манастир за първи път от много години се кара в пълната си дължина. Тодор, заповядай като домакин. Аз съм Тодор Славов, по-бето рали тим, организатор на рали спринт Варна. Състезавам се от 2005 година и така най-големите ми успехи са пред 2010 година в световния рали шампионат, където завършихме трети в шампионата за младежи с същия автомобил, с който ще се състезаваме и утре. Така, на Жоро може да дадеш микрофон. Аз ще кажа, че Тодор е балкански шампион за миналата година. Аплодисменти за него. Възстановихме този трофей, балканска титла. Така, Жоро. Георги Стълков се казвам към полуветър ли тим. Първо състезание ми няма особено така. Имам само бегли впечатления от спорта, отстрани. Това е общо. Здравейте, аз се казвам Крум. Ама и Тончев, нали така? Да, добре. Добре. Какво по-хубаво от това днес да бъдем всички заедно във Варна, очакване едно страхотно състезание. Как се отгледам, може би това ще бъде една беседа публиката за утре. Поне си го пожелавам на всички пилоти, пилотите изглеждат много мотивирани, така пожелавам им успех. Организаторите по всичко личи са се потрудили изключително много. Поне до момента атмосферата е прекрасна, всичко е нормално. Благодаря ти, Кроме. Дай на Петю микрофона да видим той какво ще ми сподели. Здравейте от мен. Искам да благодаря на организатора за това страхотно състезание, което ни предоставя. Искам да приветствам цялата тази публика утре по трасетата, да подкрепя всички състезатели. И пожелавам успех на всичките наши колеги. Благодаря. И я заповядай още, имаш да добавиш нещо. Аз само забравих да добавя нещо, като Тошко каза, че кои са неговите най-добри постижения и резултати. Аз искам да кажа кои са нашите. Нашите най-големи постижения и резултати са, когато виждам усмивките на феновете на автомобилния спорт. И се надявам утре да има много такива. Много ти благодаря. Крум Дончев, един от елитните български пилоти. Така, отиваме към един добре познат български състезател и пилот, който се изявява изключително успешно на варненските състезания. Заповядай. Здравейте, аз съм Пламен Стайков от Evercom Rally Team. Изключително щастлив, че мога да карам от тази отсечка Аладжа Манастир, защото за мен като малък е било мечта. Много пъти съм идвал да гледам рали Златни пясъци. Друга голяма радост за мен е, че състезанието е точно във Варна, защото тук има много публика. И се надявам утре да зарадваме всички и да направим едно добро състезание. Благодаря ти, Рафи. Микрофона. Здравейте, аз се казвам Рафи Кадир. От 11 години съм механик на пламенно стъкло, но сега е вече и навигатор. 90-та година заедно сме се състезавали. Тази година знам от отбор Евроком Рали Тим. И по-добре пожелавам успех на всички и безаверено финиширане. Така, благодаря ви, аплодисменти за господата. Аз имам един... След импровизирана пресконференция под стартовата арка и приветствието на официалните лица, състезателите преминаха през церемониалния старт.
кара истински. През последните години се направиха няколко опита да се възстанови старото познато рали Албена, което преди това се казваше рали Златни пясъци. В началото се организира планинско изкачване с автомобили Варна, което обаче включваше само част от емблематичната отсечка. През 2013 година бяха планирани две състезания във Варненския регион – Планинско Варна и Рали Албена. Впоследствие се оказа, че няма възможност за провеждането на Рали Албена поради липсата на достатъчно наброй подходящи отсечки в региона. Най-престижната награда в света на ралитата Корин Макри и Фото Трофи. Друга голяма промяна беше мястото на сервизния парк. Тази година той беше разположен в двора на Техническия университет в град Варна. Това създаде някои малки трудности, понеже сервизния парк беше отдалечен от трасето. Штабът на ралито също беше преместен. Той се намираше в Двореца на културата и спорта в града. Там се проведе и петия супер специален етап. Откриването на състезанието и церемониалния старт отново бяха на паркинга на един от търговските центрове в града. Рали спринт Варна 2014 ще бъде запомнен основно с две неща – рекорден брой участници, 50 екипажа и страшно много публика по етапите. Въпреки големия брой участници, за съжаление в стартовия списък не видяхме някои от основните български рали състезатели. Единствената утеха е, че на тяхно място започват да се появяват други. За съжаление, началото на надпреварата беше помрачено от неприятен инцидент. Автомобилът на един от екипажите, докато се е предвижвал към мястото на откриването, е бил засечен от друг автомобил и се е преобърнал 4 пъти през таван. Голямо щастие е, че возещите се в състезателния автомобил са се отървали без сериозни наранявания. На 11-то място в генералното класиране на Рали Спринт Варна е екипажа Антон Титов и Венцислав Мирчев от Октана Рали Тим с Citroen DS3 R3. Този екипаж познаваме вече от няколко години. Всички се учудихме на по-слабото им класиране. Основната причина за това вероятно беше ситният дъжд, който валя по време на състезателния ден и направи трасето хлъзгаво и коварно. Антон Титов и Венцислав Мирчев се класираха втори в клас RC3. Десети в генералното класиране на състезанието завършиха Красен Косев и Стоян Добрев от Bullbet Rally Team с Volkswagen Golf. Както вече споменахме, дъжда и изключително хлъзгавото трасе позволиха на някои по-технични екипажи, но с по-слаби автомобили да се класират напред.
Красен Косев и Стоян Добрев станаха победители в клас HC3. На състезанието във Варна имаше няколко класирания. Две генерални класирания – за дисциплината рали спринт и за дисциплината рали, както и отделни класирания по класове в двете дисциплини. Не всички 50 участника се състезаваха в дисциплината рали. На девето място в генералното класиране за рали спринта са Живко Неделчев и Тодор Стойнов от Булбет Рали Тим с Honda Civic. Те взеха и второ място в клас HC4. Почти всички екипажи на домакините постигнаха добри класирания. Те все пак познават трасето и имат възможност често да тренират по него. За осмото място в генералното класиране се пребориха Тихомир Стратиев и Добрин Борисов от Marina Motorsport с Citroen C2 R2 Max. Тези състезатели са добре познати по рали трасетата в страната, а после добиха популярност и на някои международни състезания. Радваме се, че Тихомир Стратиев и Добрин Борисов отново участват на състезания в България. За втора година Стефан Панджугов и Милен Узунов от Казанлък Моторспорт с Honda Civic правят много силно и атрактивно състезание във Варна. Затова отново ще обвиним дъжда, който дава възможност на пилоти с по-слаби като мощност и възможности автомобили да покажат какво могат. Панджугов и Озунов са доста опитни състезатели. Те се справиха с предизвикателствата на варненското състезание и станаха победители в клас HC4. На трасето отново виждаме един известен рали състезател от близкото минало – Игнат Исаев. По финансови и лични причини Исаев пропусна много от стартовете в националния рали шампионат. През 2014 година Исаев е решил да се включи във всичките кръгове на рали спринт шампионата. Нека не забравяме, че той е и победител в първия рали спринт в Самоков. Игнат Исаев и Милен Илиев от Octane Rally Teams Mitsubishi Lancer Evo 9 завършиха 6-ти в генералното класиране и 4-ти в клас RC2.
През последните няколко години усилията на варненския пилот Тодор Славов са насочени към състезания от европейския и световния шампионат. Много са неговите успехи и победи на родната и международна арена. За съжаление, проблема е основно финансов, за да може Тодор Славов да се представя още по-добре. Тодор Славов и неговия навигатор Георги Стойков от Bullbet Rally Team с Renault Clio R3 се класираха пети в генералното подреждане и станаха победители в клас RC3. На състезанието във Варна имахме шанса да наблюдаваме един истински VRC автомобил. Става дума за Шкода Фабия VRC. Автомобилът беше взет под наем за състезанието от пилота Йордан Атанасов и за съжаление вероятно това ще остане единственото му състезание за сезона с Шкодата. Навигатор в това начинание беше Димитър Спасов. За всички, които са забравили, Димитър Спасов се състезаваше заедно с Петър Гьошев в националния рали шампионат. Отново са финансови причините този екипаж да прекрати участието си в шампионата в края на 2012 година. Много малко беше времето, което Йордан Атанасов и Димитър Спасов имаха, за да свикнат с автомобила. Те се класираха четвърти в генералното подреждане. Крум Дончев и Петър Йорданов от Global Rally Teams Ford Fiesta R5 бяха сочени като фаворити във варненското състезание, въпреки че някои специалисти предположиха, че митсубишитата имат по-добри шансове на варненското трасе. Дончев и Йорданов сгрешиха с избора на гуми в първия етап на състезанието и оттам загубиха време, което после не можаха да наваксат. Крум Дончев и Петър Йорданов се класираха трети в генералното и трети в клас RC2.
Втори в генералното класиране и в клас РЦ2 станаха Мартин Сурилов и Здравко Здравков от автомобилен спортен клуб Стари столици с Mitsubishi Lancer Evo 9. Това е едно от малкото състезания за сега, в които Сурилов и Здравков финишираха безаварийно. През изминалите сезони ги преследваха технически проблеми и въпреки доброто си временно класиране, те не можаха да завършат в много от надпреварите. В началото на сезона виждаме, че това се е променило и този екипаж се включва сериозно в битката за шампионска титла. Победители на Рали Спринт Варна станаха Пламен Стайков и Рафи Кадир от Евроком Рали Тим с Mitsubishi Lancer Evo 9. Пламен Стайков не случайно е един от най-бързите български пилоти. През 2013 година той участва само в шампионата по планинско изкачване с автомобили, където стана шампион. Радваме се, че Стайков се завърна и в рали шампионата. В следващите състезания ще разберем какви са неговите планове. В кой от двата шампионата ще участва? В рали спринта или в ралито или и в двата? За сега можем да честитим победата на този екипаж. Победители в Рали Спринт Варна станаха първи Пламен Стайков и Рафи Кадир от Евроком Рали Тим с Mitsubishi Lancer Evo 9. Втори Мартин Сурилов и Здравко Здравков от АСК Стари столици с Mitsubishi Lancer Evo 9. И трети Крум Дончев и Петър Йорданов от Global Rally Team с Ford Fiesta R5.